че когато три поредни години бюджета, който се приема в началото, не кореспондира с бюджета, който се изпълнява в края на годината, няма никакъв смисъл да участвате в надлъгването в началото на годината. От БСП дадоха пример за изграждането на приют за бездомни животни. Средствата бяха отпуснати, но в последствие бяха пренасочени. Но в един момент кмета на общината внесе докладна записка и мнозинството пренасочи тези средства към ремонт на стадиона, ако не се лъжа, или към обезпечаване на дейността на футболния клуб. На фона на намалената раждаемост в общината, Лилов бе категоричен, че предложението за увеличение на еднократната финансова помощ за новородени от 90 000 на 100 000 лева е фиктивно. Тоест, ние говорим само за стойността на едно родено дете, но не казваме, че сумарно това е една и съща сума, която се запазва в годините. Едно от предложенията на Левицата за бюджет 2019 е заделената сума за обновяване на градския транспорт да бъде намалена и насочена към облекчение за младите семейства, като отпадане на таксата за посещение на детски заведения. Спокойно може да бъде поет разхода за детски градини и ясли. Единият в размер на 500 хиляди, другия в размер на малко над 200 хиляди лева. Така или иначе тези разходи всяка година намаляват заради намаления брой на децата. Според областният лидер на БСП, изградените инфраструктурни обекти във Враца не подобряват качеството на живот на гражданите. Видяхме как те се използват с една единствена цел. Това е механизма, публичния ресурс, да бъде преразпределен към един обръч от фирми, които да го усвояват. А по отношение на спорта, пари са давали само за Ботев Враца. Само че когато погледнете подробната разбивка, ще видите, че от тези 500 хиляди, 400 хиляди лева отиват за футболния клуб и 100 хиляди лева си делят всички останали спортни клубове в общината. Гласуването на бюджет 2019 ще се състои утре от 15 часа в конферентната зала на Община Враца.